Не, брат, аз верно ли... Аз верно ли съм спирал да... съм бил на пауза през цялото това време, така? Аз и един мой приятел Ромео, когато станем хайпер добри на трикчета с колелета, аз не мога кантара за жалост. Той може, даже има колело Скот. Травис Скот. Скибиди бот. Не, Травис Скот не е бот. Травис Скот is pro. Травис Скот is nice rapper. Скот, скибиди. Травис Скот, скибиди бот. Не. Травис Скот, скибиди, Травис Скот. Уи. Бръх. Уи. Бръх. Това сме с моя приятел. Оп. Не. Това не е за мен и моят приятел. Бекфлип, фронтфлип. Сега ги обърквам. Защото бекфлипа повече ме кефи от фронтфлипа и затова. Фронтфлип. Викам всеки път ще падна, като ми даде така. Все едно аз съм така във въздуха и си мисля, че ще се пробия. Точно е така. Ама да е така надолу, муцуната на колелото, аз така наричам. Приедницата. Това като напред трябва назад, не. Или трябва да си по-засилен. И това сигурно ще... Така. Не! Бръх. Това вече беше ненормално. Имейли ли ми пращате, бе, пичове? Не съм сега за имейли, заед съм. Заед съм с клипове. Не ми пращайте никакви имейли, известия и такива глупости. Не! Айде стига, брат. Не, бе, бра! Сега, ако не засилиш твърде бързо, просто излизам и няма да играя вече на тази игра.